Ами, общо взето бих казал, че това към този момент е едно от най-трудните неща, които правил в живота си. И наистина едно много голямо предизвикателство. Съм много щастлив, че успяхме да го реализираме. 14 часа в открито море. Къде ти беше най-трудно и разкажи за днешния ден като цяло? Бих казал, че някъде общо взето от средата на дистанцията нататък до края беше цялото поне беше свързано с една непрестанна борба, която водих, за да мога да завърша просто тази дистанция. Общо взето, наистина, не мисля, че човек така колкото и да е подготвен, може да се подготви за това, което му се случва във връзка с едно такова мероприятие. Какво ще бъде следващото предизвикателство? На този етап не мога да ви кажа. Усилията ми се бяха изцяло насочени към реализирането на това историческо преплуване и от тук нататък вече ще се съберем с моя екип и ще решим в каква насока да действаме, но на този етап нямам такива. Просто нямам такива идеи. Това беше твоя мечта, нали? Ами, това е една моя много така стара мечта, идея. Тъй като знаете, че аз съм роден в Бургас, съм израснал в Бургас. И просто това така винаги ме е мотивирало и от много години така имам тази мечта. Но мисля, че сега беше най-подходящия момент да я реализирам, тъй като имах възможност да се подготвя по възможно най-добрия начин.